Добър вечер в 22 часа на 5 септември, вторник. Гледате новините на телевизия Европа. Започваме с акцентите. България и Гърция ще подпишат меморандум за изграждането на транспортен коридор между Черноегейско море и Дунав. Доналд Тръмп прекратява програмата, защитаваща 800 000 младежи без документи, които искат да учат или работят в Съединените щати. Форум за кариерно развитие помага на младите с опит в чужбина да се върнат в България. Как се случва това, вижте след малко в новините. Премиерът Бойко Борисов е на двудневно посещение в Гърция. Българската делегация беше посрещната в Кавала от гръцкият премиер Алексис Ципрас. На официална вечеря двамата министър-председатели са обсъдили мигрантската криза и са споделили своя опит за справяне с натиска по границите. Това предаде пратеникът на телевизия Европа в Кавала Добромир Николов. В сряда министърът на транспорта и съобщенията Ивайло Московски и гръцкият му колега ще подпишат меморандум за изграждането на българо-гръцки мултимодален транспортен коридор. Утре официалната церемония по подписването на меморандума за изграждането на железопътен коридор, свързващ Егейско и Черно море с Дунав, започва в 9 часа и 30 минути. Телевизия Европа ще ви покаже всичко, случващо се в гръцкият град Кавала, където ще се състои и самото подписване. Повече по темата от пратеника ни Добромир Николов. Нов железопътен коридор ще свърже българските пристанища Варна, Русе и Бургас, заедно с гръцките, които са на Егейско море Солун, Александрополис, както и Кавала, където се намираме в момента. Споразумението за този проект ще бъде подписано между България и Гърция в сряда в този град. Изграждането на проекта ще струва на България 1 милиард и 70 милиона евро. Железопътната ни инфраструктура до град Карнобат вече е обновена, така че средствата ще отидат за модернизирането и след този етап, съобщи в понеделник министърът на транспорта Ивайло Московски. Гърция пък ще плати около 4 милиарда евро. В град Кавала, където ще бъде подписването на меморандума, хората смятат, че това е добре и за двата народа и така ще се затвърдят отличните връзки между България и Гърция. Всичко между нашите страни трябва да е добро. Ние сме съседи. Пътувате ли до България? Бил ли сте там? Да, веднъж на почивка. А идват ли много българи тук? Да, в този град дори бих казал, че са доста. Моето мнение е, че връзката между България и Гърция е много добра, особено през последните години. Аз самия живея на границата, имаме български ресторант в нашето градче, всичко между нас е чудесно. Доста българи идват в Гърция, преди малко се разминахме с подобна група. Отношенията ни трябва да бъдат добри. Ние сме съседи. Ние трябва да си комуникираме отлично, да работим заедно по важни проекти. Целта на проекта е да свържи България и Гърция и да помогне на икономиката не само на двете страни, но и на целите Балкани. На всички пристанища ще има мултимодални терминали за превоз на стоки по автомобилен, железопътен и речен път. Работници от няколко града на страната излязоха на протест пред сградата на парламента заради неизплатени и забавени заплати. Служители на различни предприятия се обявиха срещу така нареченото модерно робство и апелираха за държавна защита при неполучени възнаграждения. Десетки служители изразиха своето недоволство заради неизплатени възнаграждения от работодателите им. Бивши служители в минния, шивашкия и търговския бранш се събраха на протест пред Народното събрание и поискаха промени в законодателството, осигуряващи им защита при дължими и неполучени вземания. Имам да взимам лично аз две заплати, 25 дена платен отпуск, обезщетение. Какво се надявате? Какво очаквате? Надявам се да променят закона, да приемат новия закон в парламента и да ни бъдат изплатени не само на нас, на всички, да ни бъдат изплатени полагаемите им се суми. Има служители, които от ноември-декември месец са напуснали и не са получили от тогава. Най-малката сума започва от около 1500 лева. Има хора, които чакаме между 4 и 5 хиляди лева. На нас целта ни не е толкова да се бориме за пари, си колкото за правата. Нашите очаквания са да няма други потърпевши хора като нас. Ако хората имат някаква надежда, то тя е ето там. Да се вземат решенията, така че некоректните работодатели да отговарят за действията си и
финансово и имуществено. Ощетените служители настояват на изплащането на заплати да бъде криминализирано, а прехвърлянето на фирми, дължащи пари на работниците си, да бъде забранено. Организаторите искат и увеличаване на срока за подаване на документи към фонда за гарантиране на вземанията до една година. Протестът подкрепи и омбудсмана Майя Манолова, която апелира за законодателни промени, закрилящи ощетените работници при подобни случаи. Искания на протестиращите са абсолютно основателни, защото хората са работили, очакват да си получат заплатите, но в крайна сметка работодателят се крие, прехвърля фирма, работи на същото място под друго име или просто им казва най-нагло, че няма да плати това, което те са си изработили. Междувременно социалният министър Бисер Петков представи нова мярка за борба с подобна практика. Ако работодателят дължи повече от две заплати, работникът да поиска обявяване в несъстоятелност на фирмата. По думите му, този текст ще бъде записан в промените в закона за гарантираните вземания на работниците и служителите. Очаква се законопроектът да е готов до края на месеца и след това да влезе за обсъждане в пленарната зала. Сред другите заложени промени са да се увеличи срокът за вземане на обезщетение след напускане на работник, последвано от фалит на работодателя. В момента това може да стане до 3 месеца, след като двете страни приключат взаимоотношенията си. Очаква се срокът да стане 6 месеца, тъй като много работодатели бавили обезщетенията, защото планирали фалита на фирмата си. Бисер Петков каза още, че в законопроекта е записано, че фирми, които дължат пари на работници, няма да могат да се прехвърлят на трети лица. 11-годишно момче от Стрелча е починало след изстрел от ловна пушка в главата. Тялото на детето е открито снощи в дома му. Установено е, че огнестрелната рана от ловна пушка – собственост на бащата на детето. На извънреден брифинг говорителят на главния прокурор Румяна Арнудова съобщи, че най-вероятно детето се е самопростреляло. Към този момент няма каквито и да е данни за убийство. Възможните версии, по които в момента работи полицията, е нещастен случай, както и склоняване към самоубийство. Няма данни за чужда намеса, няма каквито и да е данни от насилие върху детето преди инцидента. Детето е открито починало само в стаята. Установено е, че в касата на бащата на детето са открити 19 боеприпаса. Това са патрони 16 калибър, за които той самият няма надлежно разрешение за държанието им. Към света постоянният представител на Съединените щати в ООН Ники Хейли заяви, че лидерът на Северна Корея Ким Чен Ун си проси войната. Хейли призова да се вземат най-строги мерки срещу Пхеньян във връзка с ракетните и ядрени тестове. Постоянният представител на Съединените щати в ООН Ники Хейли заяви, че лидерът на Северна Корея Ким Чен Ун си проси войната. Хейли призова да се вземат най-строги мерки срещу Пхеньян във връзка с ракетните и ядрените тестове. На извънредна среща на Съвета за сигурност на ООН Хейли коментира, че Белият дом не иска война, но търпението на Съединените щати не е безкрайно. Действията на Ким Чен Ун не могат да бъдат разглеждани като отбранителни. Той иска да бъде призната държавата като ядрена сила, но това не означава да използваш тези оръжия, за да заплашваш други. На този фон Северна Корея направи поредната провокация, като придвижва междуконтинентална балистична ракета към западното си крайбрежие. Информацията е на анонимен източник. Операцията се провежда по тъмно с цел избягване на нейното следене. Има съмнение, че Пхеньян ще направи пуска на 9 септември, националния празник на страната. Междувременно стана ясно, че южнокорейските военноморски сили са провели големи учения с бойни снаряди в Японско море. Те са в отговор на опита с водородна бомба, проведен от Пхеньян в неделя. В ученията са участвали фрегата, патрулен кораб, плавателни съдове с ракети с прецизно насочване и високоскоростни лодки. Сеул също така е призовал да се спре износа на петрол за Северна Корея. Въпросът е бил обсъден по време на телефонен разговор на южнокорейския президент Мун Дже Ин с руския държавен глава Владимир Путин. Военната истерия около Северна Корея ще доведе до глобална катастрофа. Това мнение изрази руският президент Владимир Путин по време на срещата на страните от БРИКС в Китай. Пекин, който е основният съюзник на Ким Чен Ун, също призова за диалог и сдържаност. Междувременно германският канцлер Ангела Меркел подкрепи призива на Съединените щати и настоя за незабавни санкции срещу Пхеньян.
Руският президент Владимир Путин коментира кризата на Корейския полуостров, като обяви, че налагането на по-тежки санкции срещу Северна Корея щяло да доведе до глобална катастрофа, съобщава Reuters. По време на пресконференция след срещата на върха на страните от БРИКС в Китай, Путин разкритикува Белия дом и намекна, че предизвиква военна истерия. Преди време Русия се присъедини към Китай, призовавайки за преговори с Пхеньян. Като решение на проблема беше посочено прекратяване на военните учения на Съединените щати и Южна Корея в региона. Отговорът на Съвета за сигурност на ООН трябва да е базиран на дискусии между членовете. Китай се обявява за запазване на мира и стабилността. Ядреното разоръжаване на полуострова ще се постигне чрез диалог. BBC отбелязва, че мнението на Путин по севернокорейския въпрос рефлектира собствената ситуация на Кремъл, санкциониран остро от Европейския съюз и Вашингтон заради анексията на Крим. Нелепо е да ни поставят в един и същи списък като Пхеньян и след това да искат нашата помощ за налагане на санкции на Северна Корея, коментира Путин. По време на срещата на БРИКС в Китай, руският президент поиска и разполагането на миротворци на ООН в Донбас. Според Путин това ще допринесе за решаването на проблемите в източна Украина. Администрацията на Доналд Тръмп е на път отново да провокира масови протести и недоволство с последната си провокация. Този път държавният глава на Съединените щати е решил да прекрати програмата на предшественика си Барак Обама, която позволяваше на хиляди младежи да учат и работят в Съединените щати без документи. Правителството на американският президент Доналд Тръмп обяви, че слага край на програмата, създадена от неговия предшественик Барак Обама, за защита от експулсиране на стотици хиляди младежи без документи и им позволява да учат и работят в Съединените американски щати, предаде Франс Прес. От днес няма да се разглеждат нови искания, съобщи министърът на правосъдието Джеф Сешън. Не можем да приемем всички, които искат да дойдат тук, подчерта той. Статутът на 800 000 младежи, известни като Dreamers, които са пристигнали незаконно в Съединените американски щати като деца, няма да се промени до 5 март 2018 година. В този срок от 6 месеца Конгресът може да приеме закон по въпроса. Постигането на компромис в Конгреса по този проблем, който разделя политиците във Вашингтон от години, далеч не е сигурно, отбелязва агенция Франс Прес. Тръмп не се е изказал лично по това решение, което се очаква да предизвика политическа буря във Вашингтон. Сешънс обаче подчерта, че неприлагането на имиграционните закони не е доказателство за състрадание. Прилагането на закона позволява да се спасяват животи и да се защитават обществото и данъкоплатците, предупреди министърът. Програмата беше въведена през 2012 година с указ на президента Барак Обама. Тя целеше да позволи на децата, пристигнали нелегално в Съединените американски щати, да узаконят престой. Това е поредно действие на Тръмп, което със сигурност ще отблъсне испаноговорящите американци, все по-голям сегмент от населението на страната и с все по-силно влияние върху изхода от избори. Повечето имигранти, защитени от програмата Dreamers, идват от Мексико и страни в Латинска Америка, отбелязва Reuters. Постигането на компромис в Конгреса по този проблем, който разделя политиците във Вашингтон от години, далеч не е сигурно, като се има предвид, че откакто Тръмп пое поста през януари, той не е в състояние да прокара нито един по-важен закон, коментират неговите критици. 60 са жертвите на опустошителният ураган Харви, който удари американския щат Тексас. Междувременно американските медии съобщават, че ураганът Ирма е достигнал до четвърта категория по 5-степенната скала и опасно приближава района на Карибите. Жителите на американските щати Тексас и Луизиана все още се борят с последиците от опустошителния ураган Харви. По официални данни, жертвите на стихията са най-малко 60, а щетите се оценяват на повече от 120 милиарда долара. Повечето от хората са загинали в момент, когато водата много рязко се е покачила и те не са имали време да избягат. Има случаи и на жертви на последиците от стихията, като например възпрепятстване на линейки заради наводнени улици. Части от град Хюстън, който пострада най-тежко, все още са под вода. На много места няма питейна вода. Работата по възстановяването на засегнатите райони продължава. Междувременно американските медии съобщиха, че ураганът Ирма е достигнал четвърта категория от 5-степенната скала за сила на Сафир-Симпсън.
Правим всичко възможно, за да няма хора, които да са директно засегнати. Жителите трябва да са наясно, че когато има нареждане за евакуация и нивото на опасност е вдигнато, първото, което се прави, е самоевакуирането. Ирма заплашва опасно район от Карибите до Флорида, съобщи Американският национален център за наблюдение на ураганите. Пуерто-Рико и Доминиканска република вече обявиха извънредна ситуация. Ирма се движи с пориви на вятъра, достигащи до 220 км в час. Близо 100 български и международни компании участваха в 10-тото юбилейно издание на форума «Кариера в България. Защо не?», който насърчава българите с опит в чужбина да се върнат в България и да се развиват у нас. Българите искат да живеят и да се реализират у нас. Това доказва за 10 години форумът «Кариера в България. Защо не?». На юбилейното издание тази година го посетиха около 1500 души, за които най-ценни бяха информацията и създадените нови контакти в бизнес средите у нас. Форума дава най-вече информация. И то е актуална информация, как се развиват различни сектори, какви са предлаганите условия на работа, както и като заплащане, така и като кариерно развитие. И дава възможност на хората да се ориентират много бързо в ситуацията, в която да си поговориш с работодателите, да видиш въобще за теб, да прецениш кое е най-адекватното. И наистина, освен чисто кариерни възможности, форума дава възможност да се запознаеш и с много нови бъдещи партньори, ако трябва дори да стартираш собствен бизнес. Да започнеш кариера в България не е трудно. По-трудно е да заминеш далеч от страната си, категоричен е Георги, който е само един от младите хора, завършили образованието си в чужбина, които решават да се върнат, за да дадат потенциала си на родната си страна. Смятам, че има много възможности, много пазарни ниши, които не са развити. Просто чака хората, които да ги действат тези неща, но те трябва да искат да ги направят и да ги избачкат, за да могат да се случат, а не просто да присъстват и да черпат от случващото се. И аз имам още, докато бях в Германия, една поговорка: ако искаш да занимаваш с бизнес, трябва да почнеш да занимаваш, когато се меси тестото, а не когато вече баницата е опечена и от 40 години вече се яде. Статистиката сочи, че цели 50% от участниците във форума решават да се върнат в България и да започнат да градят кариера у нас. Започнаха честванията на 132-та годишнина от Съединението на Княжество България и Източна Румелия. В град Съединение, откъдето започна всичко, за да поздрави хората и почетните роти на българската армия, дойде и председателят на 44-тото Народно събрание Димитър Главчев. На площада в центъра на града с възстановка бяха отбелязани събитията от паметната и знакова дата за България – 6 септември 1885 година. Годината е 1885, денят 6 септември, денят на съединението на Княжество България с Източна Румелия. С този политически акт България заявява своето желание за самостоятелно и равноправно участие в модерната история на Европа. Честванията по случай празника започнаха с възстановка в град Съединение на 5 септември. Поздрав към всички присъстващи и към почетните роти на българската армия отправи председателят на 44-тото Народно събрание Димитър Главчев. Обединени около обща цел, народът ни доказа на Европа чрез съединението, че е достатъчно зрял, за да има своя държава, която да бъде осъществен политически и икономически фактор на Балканите. Три са принципите, от които са се водили българите преди 132 години. Единство, държавност и самостоятелност. Ако сме в състояние да формулираме общи обединителни цели, ако ги устояваме с твърдост и постоянство в интерес на България, то ние ще бъдем достойни наследници на дейците на Съединението. Честит празник! Историята помни и разказва на младите за датата 5 септември, когато голямо конарската чета заедно с опълченците тръгва за Пловдив, за да може съединението на Княжество България с Източна Румелия на 6 септември да бъде факт.
В различни места са били изградени комитети за съединението на България под ръководството на Захари Стоянов. И в Панагюрище, в Асеновград, в Черпан, в Пловдив. Но когато само няколко дни преди 5 септември в Голямо Конаре пристига пловдивския префект Петър Димитров да арестува комитета, както ги арестуват и на други места, вместо той да арестува Голямо Конарския комитет, Чардафон и не Петър Шилев и неговите другари, те арестуват префекта, слагат му охрана и вечерта на 5 септември обявяват заклева четници, обявяват съединението. 18-годишната Недялка Шилева се заема с тежката и отговорна задача да извезе знамето на съединението. И така, сутринта на 6 септември 1885 година в Пловдив се подписва съединението на Княжество България с Източна Румелия. Героите от паметната дата оживяха по време на възстановката на площада в град Съединение. Емоцията каква е 132 години по-късно? Ами то се забелязва и сред хората. Радващо е, че при нас има и младички, които идват сега и треперят. Деви, едно момченце даже се развълнува, като чува такива слова за историята, какво се е случвало тогава и вика, е това, ще я бъде България. Младо момче го каза това, което е наш нов член. На 6 септември чествания на празника са организирани в цялата страна. В честванията в Пловдив ще участва президентът Румен Радев. В столицата ще има тържествена церемония пред мавзолея Костница на княз Александър I Батенберг. Утре ще ви покажем на живо и честванията от съединението от градовете Пловдив и София, така че не пропускайте и сутрешния блок и новините. Ние сега и към света на спорта. Григор Димитров зарадва феновете си в родния си град Хасково, след като се появи на управляваната от баща си спортна база Хасково 2015. Между младежкият ни национален отбор до 21 години пък загуби у дома от Люксембург в европейската квалификация. Вижте подробностите и още спорт. Приятна вечер!